Славчо Никифоров от Карнобат е ветеран от Втората световна война и дългогодишен служител на пожарната. На 15 юни той навърши 100 години. В добро здраве, с запазен интерес към света около него, заобиколен от сплотеното си семейство, той посрещна в дома си екип на телевизия СКАТ. Как се чувстваш? Абе, като човек. Имай, хубаво би било да е наш човек. Ама, тъй като сме сега добре. Виждаме, че къщата ти е пълна с хора. Къщата ти е пълна с хора. Тук са ти близките. Така е добре, нали? Добре съм за всички. Няма никой, на никого не съм. Ако те не ме обичат, тя отделна работа, аз също ги обичам. Имаш праправнуци? Имам праправнуци. 100 години как няма да имаш? Времето малко се промени, така и аз. Къде са колите бе? Малко се промени, умътеше. 100 години човек не може да няма, има и хубаво, има и лошо. Откъде си ти? А? Родом откъде си? Къде си роден? Драгово. Село Драгово. В Драгово съм роден. Там ходиш ли си сега? Сега не мога да ходя, защото май не съм много време. Ходя, защото няма да ходя. Там сина ми има пчели, има там. Как се промени? Какво се промени в твоето родно село, тук в Карнобат? Как се променя живота през годините? Сега е също. Аз съм свикнал от малък, да кажем. Като съм скаран служба, съм почнал тук работа и иде тук. До 100 години. Разбрахме, че ти си ветеран. Ветеран от войната. От коя война? Да ни разкажеш за себе си. Да, с последната война. Така. Разкажи ни. Разкажи ни. Какво да ми разкажа войната? Всичко трябва да се борим. На резерва сега война да има. Най-лоша, най-опасната война. За всички млади, стари там, то не дели. Затова, че трябва... Ама, който дойде. Каквото дойде. Войната е душмана на човека. Има и хубаво, има и лошо. Войната хубаво не носи. Война носи лошо. Смърт, тревоги и т.н. Къде си служил ти? Къде беше твоята военна част? Къде беше? По-високо. Къде си служил? Твоята военна част къде беше? Къде съм служил ли? В София е служил. В София като войник служил в София. Първи армейски инженерен полк. Там служил. После вече като се върна, постъпал на работа към МВР-то, към пожарната. И да ги минаме пожарната, МВР-то и т.н. Докъде е стигнал на фронта? Докъде стигна на фронта? Разкажи ни, докъде стигна на фронта? На фронта до река Драва. До река Драва стигнаме. То добра, че там германците нещо им жава да възпевят. Кой знае какво ще е да стане. Обаче до там блокира работа и германците се спряха и до там справили. А имаше някои момчета, които отидаха с лодки по Драва и се върнаха. Това е лошо. Когато били на фронта на той, някакъв българин дори поручих Игнатов ги предал, че този народ ги трепали на вечер. И вика, ако не беше някакъв бай Петър от София, да ни накара в един фирол да е тръгвайте, тот не предали. Бе, чакай, няма, тръгвайте веднага. Зареди вика автомата и ни тръгнем. Наближаваме директо и мините почна падат нас. Много народ умиха, вика момчета.
предател, ти имало на фронта. А иначе преди говориш ли за фронта често или не? Е, да, бе, не, да, какво не говори на фронта, това е минало, миналите неща. Много, много не го такова фронта, защото фронт. Няма нищо радост, нищо хубаво да те предава фронта. Войната не споменава човек, добавя дядо Славчо. Предпочита да сменим темата. Спомня се за времето, когато е бил пожарникар. По стари снимки, запазени в семейството. В пожарната се е пенсионирал и синът му. Защо стана пожарникар? Защо ли? Защото, какво да ти кажа, в село Орта бягат неща да си не стопас. И дом на моя баща, Бог да го преследувам. Ще отивам да работя някъде. Къде ще работиш? Река, ще да... Хомми ме резо. А, няма. Ако е в пожарната отива и послуша го, и тогава се улязва в пожарната. Тя години още. И до тогава се карав там. И там се изкарав 20 и колко години служба. 20. Минават години, човек забрава някои работи. А тогава в пожарната трудно, имаше ли много пожари? Как? Имаше ли пожари тогава? Пожари ли? Имаше ли много пожари? Имаме пожари, то не може без пожари, но локализира се, ограничава се, спира се. Имаше профилактици, хората предварително. Сега няма пожари. Сега няма момента, който я парят на времето. 24. И както сега на пак същата работа. Пожари не може да няма. Пожари има, огазирате, огасите. А как работихте тогава? Тогава работяме с един автомобил. Сега има техника, тогава нямаше техника. Само един автомобил имаме. И с него работя навсякъде. Навсякъде. И по селата, и в града. Един автомобил за цялата община. Да. Околия, да. Тогава околия. Околия, да. Не е било само. Цялата околия, първият автомобил беше Dodge. Той на небо ли е работил? Да. Аз имам снимки на този Dodge. Имам снимки на този Dodge. Отрани на този, да, ще имам ви тока на него, байко, и още включи и навите да ползват, държи. Dodge после и на гадка, после зиловите на казаха вече. Зиловите на казаха. А той шофьор ли? Не, шофьора беше те. Ама иначе като цяло шофьор има ли книжка? Не, за мотор има, за шофьор не е. Никой път не е имал желание да ще бъде. Балканче, Симтомче. Но балканче на времето купи, после Симтомче и допреди 5-6 години го махнем вече, защото ще ми направи някой билях. Макар и не толкова колкото преди, дядо Славчо следи новините и редовно чете вестници, без очила, абониране за Карнобатски глас, от който научава какво се случва в града му. Другите вестници му ги носи синът му Дяко. Славчо Никифоров обича да се среща и с хора. Без значение от сезона, всяка сутрин си прави разходки, стига чак до центъра, където работи едната внучка. А откакто се е затопливо, или си почива сред цветята в градината, отглеждане от снаха му, или ходи да бере коприва. Някои неща не може да ги асимилира вече. Чувствам го. Ходи да се обърка той. Мятай бубалията, тук се объркал. И чата 10 пълно го намирах. Ходал за коприва. При нас е закон коприва варим. Сутрин 8 часа, 9 часа трябва да изпием 200 грама коприва, се наложи тамет. Половин час преди ядене. Това откъде идва? Това още от него, той си го прави за доски, така ли? Да, сутрин, обед и вечер, три пъти. Един буркан мед, да една седмица бъде. Ами, правенто му, като го набереш, зелен по-хубаво, да е така. Но аз го оставам, имам още набран де. Може би дам по-малко. Куприва, една шепчика куприва в чайника или в тенджерка, няма значение къде. Слагаше да заври. Водата като заври, слагаш копривата да повреди се на 15-20 минути най-много. Повече тази не било да заври. Като заври на 20 минути, изтегнем водата,
купривата от водата, я прецеждам и я наливам в буркан. Да изтине оттам, почвам да я пие. И оттам вземам от нея куприва и една чаша. Имам на чай такива чаши. Една чаша вземам, наливам за чашата, една лъжечка мед и се изпивам. Три пъти на ден? Да. И много ми беше добре. И пак ще продължа. Сега справя малко, ма. Много е полезно. За какво е полезно? Ами една чувство за по-жизнен. За енергия? Да. И ходиш сам да си я береш купривата? Сам си я береш купривата? Сам. Ами те има, навсякъде има. Моля се, берам. Това не е ухух сам да ходиш. Ако не пиеш сина, може да остане в някъде там. Идеш по на паровите тучани. Ние сме да той 2 часа отиша в още през дена. Закъсъв някъде, да паднах, останах. Там ще аз да се остана, но той дойде го намери. Други хора я познавам, района, подирите, посмугите и тъгвам. Най-хубаво, двама, трима се наберат. Да се слушиш на сянка. На сянка трябва на сянка да се. Да. А, да съхне на сянка, да. Иначе прегаря, нали? Не знам сега. Някои хора не го възприемат, аз съм много доволен. И продължавам. Всъщност това е една от тайните за дълголетието на дядо Слави. Чай от куприва, мед и много движение. Допреди няколко години е обикалял горите с ловната дружинка от Карнобат, без да пропуска събота или неделя. Казва, че това също оказва влияние. Има две внучки, трима правнуци и двама праправнуци. С най-малкият член на фамилията, роден на този Йорданов ден, разликата им е точно 100 години. Пожелаваме на дядо Славчо да е жив и здрав, да съхрани волята и силата на духа си, за да може да е сред всички, които го обичат.